Толкова много работа има. Нашите техники щях да свършат сега. Абе, заедно и сте много разтропани, бе. Едната спи на пейките, другата на масата. И после, а виж коя талпа взимала с... Той удар няма да е при убийство. Че истината боли. На една страна падна. На една страна падна. Сега падна едно. Нищо не видях с тези, да те занимавам на шипко. Много снимаше. Замир съм на барут. Доди тук, бързо, моля. Не,